Здравейте отново, аз съм Искантър и днес игра One in the Chamber. Да, в един премиум сервер. Така, как винаги, когато играя в някой сервер за пръв път, това не е за пръв път, говоря по принцип, винаги когато играя в някой сервер, ще ви слагам IP-то, само за първи епизод. Ето, така. Бум! Изпусах. Нещо ми лагва. Така. Айде бе, то не ме забеляза от няколко време вече. Няколко минути. Не, няколко секунди. Сега този лак не мога да го ударя. Дори да го пипна. Доста лакко наистина. Добре. Да. IP-то е нещо като it's Jerry and amc.itsjerryandharry. Нещо си там. Не го знам. Да, така. Също като за първия клип, който качих днес, видях, че имам над 30 гледания. Много се изненадах. Да, абонирайте се за канала ми и харесвайте клиповете. Това ще ми помогне доста да качвам и да, нали? Това ще ми помогне доста в качването, в там, да, в качването. Да, абонирайте се, пак повтарям. Вероятно ще направя и Facebook страница по-нататък, докато се почуя. Така, имам 2 стрели вече и мога някой да го застрелям. И yes. Така. Опа. И да. Сега да намерим някой, да спра да бърборя за канала си и да отида да бия някой. Например, уния, къде прилича на бака от Star Wars. С доста се различават баката в Star Wars и то в Minecraft. Също се различават по главите им. Опа! И за малко да го целя. Всъщност Experience бара не знам за какво ми е. Да. Също тук ви препоръчвам една мини игра да играете в този сервер, след като ви дам IP-то. Играете в този сервер на една игра, която се казва Herobrine's Chamber. Така, когато я играя, тогава ще ви обясня какво е. Вие ще може да я играете, може и няма нужда да обяснявам, но все пак, ако ще записвам на нея, ще обясня. Разбира се, винаги трябва да има обяснение за играта. Да, това е първият епизод на One in the Chamber. Да, One in the Chamber. И нека да отидем да убием някой. Защото този мап е доста малък или просто има много малко хора. Това да пропуснем. Питстоп! Защо го казах? Какъв беше смисъл да казвам питстоп? Много странно. Така, Ела тука. Yes. Също можете и да правите killing spree. Аз съм правил 10 killing spree, за които съм се изненадвала адски много. Добре. Така.
Шпанц. Така, продължаваме. Ти продължиха ли? Тоест сега е. Извинявам се за това. Аз казах, че снимам. Така се. Така, продължим към играта. Ще спра да говоря за външни работи, като например колко дълъг ще стане клипа или колко какво ще качвам, такива. Ето вече ги казах. Добре. Сега потърсим някой. Ето там. Не. Ще е по-близко. Хело! Закупих една стрела ТВБ. Yes. Yes. На първо място. И как нагло ме уби. Аз пък съм си изхабил стрелата. Не, вам срещу мене. Че да не са тим. Опа, кой ще го пребием първи? Ръба. Това левна. Значи, оставам сам аз. Също е доста малък мап. Тоест, не е малък, имаш доста малко хора. Ще гледам следващия рунд да има повече. Последно нещо да кажа. Значи, аз ще снимам, даже в един от клиповете обясних, че ще снимам над 10 минутки, между 10 и 20 минути, защото искам много време да се импортне, после пък там да го експортна. После пак да го експортна, после пак да го импортна в YouTube. Така ще става двойно импортване и експортване. То стана много скучно така, само също един, който е бака. Сега не го знам къде е той. Къде знам? Откъде да знам къде е той? Ето я, гледай сега. Може да ми излезе от всякъде. И това е тъпото на това. Ми ще го търсим, докато не свърши тази игра, защото така. Къде е това, бе? Знаете ли какво? Ще разкарам тази игра, защото вероятно и на вас ви е скучно. Така че да, ще отида пак в Flying Chamber. Ой, тук. Ето там. Така. Ето готова. Така, да направя направо да почна. Имам предвид. Направо рунд втори. Ребутинг. Хай чакайте. Добре, значи пак ще чакам. Не знам какво става. Пълним се. Което ме радва. Много е.
мисля да се поправя към ония там и да има Optifine. Ще си го стегля. Ета. Да. Хайде бе. Готово. То започва. Започна. Правим се към оня. Той се отправи към някакъв друг. Ето го. Така, One in the Chamber е доста яка. Да. Е доста яка и забавна. Така съм цъкал с... Това е самолетен терминал. Искам да вляза в самолета, бе. Самолетчета. Това е... Не са това седалките. Ей! Къш от кабинката. И как го целих. Как го... Или това беше... брутално. Да, така казах, това е доста забавна игра. Така като играете с приятели. Аз съм играл доста пъти и е доста наистина забавно. Да. Така като цъката с приятели. Двамата също мен чудесно. Да, доста забавно. И всички се разиграват. Особено когато записвате доста забавен клипа. Сега ще се снимам и с други на това. На One in the Chamber. Но... тая има златни гащи. Много бих все пак. Кава. Си приятел разбира много от самолети. Много. Така. Трябва нещо да запиша с приятел или с няколко, за да ви покажа колко е забавно така да играете. Така че ви препоръчвам наистина да не играете сами, защото като приятелско PvP е това. Доста забавно, пак повтаря. Кой ме стреля, бе? Телебе. Как го бих. Изпуснам го. С тия сте се били, бе. Така, да отидем. Не. Как ме до... Как се телепортнах пред тая? Скъпи си стрелата, нали? Добре, ще се кача тук да убия някой. Айде! И колко... На четвърто място. GG на всички. Капсулка съм си включил. Това мисля да е за епизода. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Hunter. Няма това да го казвам повече. Абонирайте се, отново казвам, абонирайте се за канала ми. Обещавам ви, че има още доста епизоди на поредицата за мини геймс. И така. И чао!